Здравейте! Аз съм Веселин от Rieho и днес искам да ви разкажа малко повече за най-новия модел в нашата гама Rieho E-Tango. Електрическият мотоциклет е подходящ както за деца, младежи и възрастни, така и за абсолютно начинаещи. Той може да бъде хомологиран за движение по улиците и ограничен на 45 км в час скорост, като в същото време нехомологираната версия може да вдигне до 80 км в час. Пиковата му мощност е 10,5 кВт и тя може да бъде поддържана до 9 секунди. Въртящият момент на електродвигателя е 21 Нм, а на задната гума може да достигне до 305 Нм. Батерията на мотора е произведена от LG и тя има капацитет от 3,1 кВт, като работи на 43 ампера. Тя може да бъде много лесно свалена и подменена и е необходимо не повече от 2 минути за тази цел. Моторчето има 3 режима на работа, както и задна скорост. Те могат да бъдат избрани от ергономичната конзола на лявата ръка. Дисплея показва режима, скоростта на движение, километража и капацитета на батерията. Пробега на мотора е около 80 км в час на среден режим. Разбира се, той зависи много от теглото на пилота, динамиката на шофиране и терена, по който се управлява. Максималната скорост на нехомологираната версия е 80 км в час, а хомологираната е ограничена на 45, за да влезе в регулациите за движение по пътищата с категория М. Батерията има два режима на зареждане, бърз и бавен, и времето за достигане на максимален заряд е до 4 часа. Рамката е стоманена, като шарнира и държачите на батерията са алуминиеви. Предното окачване има ход 200 мм и е обърната вилка с индивидуален реглаж на ребаунд и компресия. Задното окачване е централно разположен амортисьор посредством линк. Просвета на моторчето е 320 мм, което го прави много проходимо. Височината на седалката е 850 мм. Спирачките са оборудвани с 210 мм плаващи дискове и 4 бутални спирачни апарати. Предната гума е 19 солова, а задната 18. Самите гуми са подходящи както за офроуд, така и за улично каране. Теглото на мотоциклета е 73 кг, а на хомологираната версия е няколко килограма повече. При необходимост батерията може да бъде подменена за не повече от 2 минути. Ако имате интерес и искате да пробвате E-Tango, заповядайте в нашия шоурум на булевард Овчо купол номер 24.